10:30 mı geliyorsun? Бора. Вълнувай лятото. Започни своята плата с новата лятна компилация с хитовете на лятото. Вземете своя слънчев коктейл от горещи емоции с супер компилацията Summer Fresh Hits 2006 от Ara Music. Key SMS ти дава всички летни хитове за твоя телефон. Поръчаш един, получаваш 3. Избери си хит рингтон и изпрати кода с SMS на 1918. Когато пак не спя, точно ти в глава. Не